Здравейте, аз съм Мария Йоанна, а вие гледате Cold Fashion. Какво предстои да видим на церемонията Златна игла 2023? Предстои да разберем след малко от ексклузивният ни репортаж. Продължавайте да гледате! Броени минути преди старта на церемонията Златна игла 2023 имам удоволствието да си говоря с професор Любомир Стойков. Здравейте, професоре! За поредна година имам удоволствието да присъстваме на Златна игла 2023. Предполагам, че вълнението е същото при вас? Вълнението не е същото. Вълнението всеки път е различно, но тази година е много специална, тъй като остават само още 12 месеца до навършването на кръгла годишнина, именно 30 години от създаването на Академията за мода. А церемонията е специална по няколко причини. Първо, имаме нови категории. Това е така интересна новина. И тя е, че въведахме категория детска мода, каквато не сме имали досега, за да насърчим, да поощрим създателите на облекла за най-важните хора, за новото поколение, за дечицата. Също така още една категория, която бяхме позабравили, артистична мода, с която пък искаме да окуражим въображението, творческата смелост и така нататък. Както и много е важно да отбележа обстоятелството, че отпадна част от нашия регламент, свързан с ограничения брой, казвам по друг начин, с лимита на златните игли. До сега този лимит предполагаше до 3 златни игли може в дадена категория да получи един дизайнер. Вече това отпадна. Имаме първите лауреати, които всъщност са 4-кратни носители. И това са Кирил Чалъков в категория моден гримьор и Албена Александрова, която тази година получава своята 4-та златна игла в категория уникална мода. Има, разбира се, и много други интересни новини. Награда за цялостен принос Златна игла получава една жена с безспорна заслуга към бюти индустрията в България, госпожа Елена Кристиано. Също така адмирации за Радостина Дулапчева, дизайнер на годината, за Радичев, модна къща на годината. Не мога всички да изброя, но това са много вълнуващи, много важни моменти, призове и повод за наша удовлетвореност. Бих искал също така да кажа още нещо, и то е, че през годините Златната игла имала своите кулминации. Някои от тях са свързани с първото връчване през 1995 година, зимата в Народния театър, когато Запрян Маринов получи за дизайнер на годината, а пък Рила Стил за модна къща на годината. Запрян Маринов вече не е между нас, светла да бъде паметта му. Кулминационен момент беше, когато господин Давид Пизанти от Париж, почетен председател на Академията за мода, дойде, уважи събитието. Той дойде по покана на госпожа Донка Ганева, тогава тя беше председател на Академията за мода, и моя покана. Също през годините не мога да не откроя и златната игла, която връчихме, макар и посмъртно, на легендарната Бригита Чулакова. Тя също беше член на Академията за мода и изигра огромна роля при конкурсите през началните години. Принцеса Мириам Гази, която пък е един от най-добрите в света дизайнери на бижута, също получи златна игла. Много са тези кулминационни моменти. Аз бих искал да кажа, че очакванията на Академията за мода от нашите дизайнери да дават още повече от себе си за развитието на устойчивата, на етичната мода, което означава косвен или пряк принос за нашето оцеляване на планетата, както и надеждата ми е, че именно
те могат да направят така, че не както на времето Достоевски е казал красотата да спаси света, а света да спаси красотата, защото и сила и красотата днес са много застрашени от ерзаца, от кича и те са под угрозата на фалшивите имитации, под угрозата на това, което не можем да наречем оригиналност, а по-скоро, както казах и преди малко, ерзац и епигонство. Така че да живее българската мода! Код Пешън застава и невероятната Аксел Харди. Здравейте! Броени минути преди старта на Златна игла 2023. Какво сте ни подготвили тази вечер? Тази вечер съм подготвила, надявам се да бъде интересна колекция. Нарекох я Artistry, тъй като модата и изкуството са винаги преплетени заедно. И реших да го покажа това и в тази колекция. Разделена е в две части. Първите пет визии са в по-ежедневен стил, но шик и артистично. Вторите са по-парти дрехи, които, туалети, които могат сега да бъдат много добър избор по коледните празници или новогодишните и отново да доловим тази нотка на артистизъм. Пред камерата на Код Фешън се спира, разбира се, и Гери Дончева. Гери, здравей, водеща си на Златна игла 2023 за поредна година. Смятам, че това се превърна в традиция. Как се чувстваш? Здравей, здравейте и на вашите зрители. Чувствам се прекрасно. Броени минути преди да започне най-бляскавото, най-желаното, най-мечтаното събитие в модната индустрия в България. За мен Златната игла е едно дългогодишно, съдбовно, бих казала, партньорство и приятелство, което ме кара да се чувствам поласкана, но и отговорна към бранда Златна игла, тъй като бранда Златна игла е на повече от 30 години. За мен е огромна привилегия и удоволствие да съм водеща. За поредна година това доверие към мен означава много и се радвам, че е така. Камерата на Код Фешън е и любимият ни Стоян Радичев. Здравей, Златна игла 2023, какви са емоциите? Здравейте, да, много е приятно, обстановката е много красива, настроение има, всички са много щастливи и зад сцената, сега надявам се и на сцената да покажат най-доброто от себе си. Кажи ни, какво да очакваме тази вечер от теб, какво си ни подготвил? Няколко рокли с формални мотиви, няколко рокли в черната гама, защото нови кройки, нови дизайни. Надявам се да се харесат.